Повод истерията с децата, които ще ли да бъдат отвличани, преподавателят по право на Европейския съюз Христо Христев, преподавател в Софийския университет, та Христо Христев пише в Фейсбук. Ако някой ми беше казал, че ще се намерят толкова хора, лишени от елементарен разсъдък, които ще се вържат на масовата психоза за някакви зли сили, които ще дойдат да ни вземат децата, никога нямаше да повярвам, че това е възможно, дори в нашата мила родна страна, в която отдавна царува глупостта. Ето също какво пише в фейсбук «Летящата». След малко ще видите и колажа на Иван Червенковта. Летящата пише Тайвицата Деси Добрева е публикувала видео, подкрепещо протестите срещу измисленото отнемане на деца и разясняването на хора, как да се присъединят към същите тези протести, които ще ли да се проведат пред консулството на Норвегия. Изумена съм до каква степен държавната администрация пренебрегва масираната пропаганда, която цели заличаване на прогресивното образование на децата ни и всяване на паника, действия, които граничат с тероризъм смущаваме дълбоко презрението, което изпитваме към хората, които се страхуват за децата си, защото вярват на безсмислици. Организации, които работят срещу насилието на деца, биват обявявани за вражески. Елементарно и лесно е да се издират организаторите на всичко, което се случва. Но никой не си мърда пръста. Това пише в Фейсбук. Летящата.